това село се казва Тера Нова. Има такива магазини за дрехи. Не знам от тук ли са тръгнали, откъде. Червената лента, ама ще се види как се казва. Не знам дали се видя, е Тера Нова. В момента съм натоварен с някакви спагети ли са, макарони ли са, даже не ги погледнах. Някакви тестени са такива. 29 палета, 25 тона. Та фабрика, където товарех, аз направих две клипчета там отвънка, се виждаха няколко коли български. Вътре в фабриката какво беше? Като на горубляне, бъд. Всички коли български номера. Ама много интересно, пълно беше с български коли, а ни един не чух да говори на български. Румънци двама си говореха, а българин не чух да такова са. Явно не се срамуват, щом си карат с българските номера колите. Нали, те всички ги знаят, че са българи. Ама не чух изобщо да се говори на български. Достигнахте лимита за едно непрекъснато шофиране. Добре. Аз съм тръгнал преди 26 минути. Лимита за непрекъснато шофиране е 4 часа и половина. Кола ли има пред тебе? Няма нищо, просто... А, той даже е с телепеадже, а спря. Не е истина, това какво тъпо племе е. В момента 8 без 15, аз сега спирам на първата бензиностанция. Утре имам 455 км ми показва от тук до Милюс през Швейцария. Трябва в 2 часа да разтоварам. Което значи, че трябва да стана. Но всъщност какво да стана? Аз не знам митницата на кому от колко пачка. Колко и да стана, все ще закъснея. Оха. Айде бандата, сега катериме тук към Милано. Все едно от Дженова отдолу идваме нагоре за Милано. Всъщност те два пътя,
26-та и тази другата магистрала, не знам кой номер беше. Милано от Дженова мога да се мина по два пъти. Като един е само завой, аз съм снимал там, един път минах. Такъв... такова си направихме. Мозския надолу. Няма значение, едната е 26-та магистрала, в момента по нея гилана, а другата не имам идея. Това беше седма. Не. Не имам идея. Оха, ай, ванната. Ай, много весело и умната и така.